Thank you.
Тъй като съм Леля на Кинчето, имам един въпрос. Боби, ти обичаш Кинчето? Да. Сигурен ли си? Да. Ай, сега ще ти направя един тест да видим дали наистина я обичаш. Малко ще изпотя, що съм на Ханна. Приготвя се. Яйце има ли яйце? Що за Кинчето? Аз не се тръгваш и го подава. Красно. Айде сега да видя дали наистина обичаш. Аз съм сигурна. Сега ще ти вържа очите и по пипане на лицето ще ми кажеш кой номер е бунтарът. Добър ден! Добър ден! Ще го знай сега, ще видиш. Thank you.
Дайте вам микрофон. Дайте вам микрофон, учет под микрофон. Надо, знаешь, я найду там, слушаем, отбегаем. А вот читай, что показал, мам. И раз. Да и всяка глядяме, че му душе ли кай сватлив, тая и любов кака да ли сватлив. Сега киче, две и все сурово, чуй. Та че съм тук, мое. Та че съм с това, мяко. Сега ще любов кака да ли сватлив, ама. Киче, пак ти каме, и цето ме сте ме сурово, чуй. Вземи го ръцете си. Вкараш го от единия крачел и вкараш от другия крачел, а те не го спътлива. Чупиш, бих за цапка, бега. Ако го чупиш, не знам. Да те види колко се спътлива, мърди. Е, мърдър! Иче, иче, иче! Не, няма да не подкрепя, да. Иче, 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 иче! Ай, цвета, и сръвай суровата за възика. Оби трепири! А, сега. Да ми доставай, ми си явно, ги. Ай, знам, да видим колко е смъртива. Отварай ти път. Да, бе, те са. Жоки, ами кури ти път. Ти ще обставиш по-широки, как ще бе? Жоки, ами кури ти път. Боби, изгоря. Не помагай, не помагай! Не помагай, не помагай! Не помагай, скарай, те ти чувай! Айде! Здорово!